възраст, бухалки. На първо място Йоана Николаева, чар ДКС. На второ място Полина Иванова, Черноморец. На трето място Анна Шивачева, Левски Витоша. На четвърто място Цветелина Арсенова, Левски Ириана. На пето място Стефани Кирякова, Черноморец. На шесто място Алена Попачева, Левски Ириана. На седмо място Звезда Игнатова, чар ДКС. И на осмо място Дамяна Белова, Левски. Награждава госпожа Камелия Игнатова, световен шампион по художествена гимнастика, представител на Българския олимпийски комитет и реф.